Аз съм Оптимус Прайм. Пренесохме нашата война във вашия свят. А десептиконите станаха по-силни. Но вашите защитници, аутоботите, са готови за битката. Макар че големият ни враг Мегатрон се завръща по-силен от мрака, време е да застанете до нас и да докажете силата си. Трансформерс от Hasbro и Eon Entertainment.